Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес, както ви се разбрали от заглавието на това видео, ще си приготвяме персийски сладолед с шафран. Това е моето второ видео от поредицата десерти от цял свят. В това видео не само ще ви покажа как да се приготви този прекрасен сладолед, а ще ви покажа и една хитринка как да се активирате шафрана и да придобие вашия сладолед един прекрасен наситен жълт цвят. След всичко казано от мен, нека да преминем към днешната рецепта персийски сладолед с шафран. За ваше улеснение всички продукти и точни им грамажи ще намерите долу в описанието. Да започваме. Вземам си шафрана. За тази рецепта ще направим хаванче. В хаванчето добавям една чайна ложичка шафран с връх. Начукваме или смиваме шафрана до получаването една финна пудра, като моят съвет приятели към вас е тук, ползвайте хаванче, което е камено, а не дървено. Поставяме хаванче за момент на страни. Вземем една купичка с няколко бучки лед. С помощта на ложичка обирам всичкия смлян шафран и го добавям към купичката с лед. Леко разклащам и оставям на страни за около 50 минути или докато се стопи леда и шафрана се активира. Купчето оставяме след за 50 минути и е време да се приготвим останалата част от сладоледа. Вземам си една сметана. При разбиването на сметаната имаме две важни условия. Едното купа да ви да е идеално чиста, никаква вода по нея. Втората е сметаната да е директно извадена от хладилника у хладя. Прехвърлям купата в миксера. Слагам купата. Бъркалка. Пускам миксера на средносилна скорост. В случая аз използвам за разбиването на сметаната моя миксер KitchenAid и разбивам на 6 от 10 скорости. За този сладолед хубаво е да разбиете сметаната не до меки, а до твърди върхища, което отнема 4-5 минути, а това трябва да бъде и консистенцията на вашата разбита сметана. Както виждате, шафрана е почти готов, леда се е стопил, шафрана се е активирал, остава още да минута две на страни. В една купа слагам 200 грама кондензирано мляко. Добавям половин чайна ложичка розова вода и вече активираме шафран. Забележете какъв наситен цвят. Разбъркам всичко да се смесим. Забележете как сместа сменя цвета от леко оранжева към жълта. Това е заради шафрана. Изсипвам кондензираното мляко с шафран към разбитата сметана. Връщам купата в миксера. Леко с бъркалката може да смести първо самата смес. Финално сместа се разбива за около 2 минути, за да смесят хубаво кондензираното мляко и сметаната. Консистенцията, както ми може да забележите, приятели, е една пухкава и много приятна. Време е да я опитам. А на вкус е нещо разкошно. Взимам си една тавичка, която в случая е 21-22 см дължина и 10 см ширина. И сипвам половината от сладоледа, като може да си помните с една шпатула, с чиято помощ може да разпределите равномерно сладоледа. След това съм си приготвил около 50-60 грама шамфъста, който леко съм натрошил. Половината слагам по средата и сипвам останалата част от сладоледа. Пак отново заглаждам с една шпатула и поръсвам с останалата част от шамфъстъка. Аз лично ви препоръчвам да не го наситнявате много, да има и малко по-големи парченца. Финално завършвам с лиофилизирани малини, като това не е задължителна стъпка, но придава един приятен, разкошен, както вкус, така и вид. Финално покривам сладоледа с стреч фолио, като е хубаво леко да натиснете и фолиото да прилепне плътно по сладоледа. По този начин няма да заскрежава. И прибираме сладоледа за около 6-7 часа или за през нощта в фризера. Накрая сме на още едно прекрасно видео и второто от поредицата десерти от цял свят, а именно как да си направим този прекрасен, разкошен персийски сладолед с шафран. Както си може да забележите, един прекрасен, наситен жълт цвят от шафрана. Имаме в него шамфъстък, лиофилизирани малини. Просто една идилия, една приказка за сетивата, както за очите, така и за непцето. Реших да споря този сладолед. Нашата колежка Моника много хареса. Нейният съпруг също. Дадох на няколко от нашите клиенти в нашата сладкарница, които останаха очаровани и казаха, че по-прекрасен сладолед не са хапвали. Надявам се това видео, както винаги, да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, много ще ме зарадвате, да оставите един лайк,
коментар долу в коментар секция и да го сподели с близки и познати в социалните мрежи. По този начин ми помагате изключително много, за което ви благодаря. Чао, нови срещи и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас. Чао, чао!